И здравейте хора, аз съм Боргибот Аз съм Емикрил. и днес правим giveaway на 3 банера, подобни на ето този. Ще има 3 победителя, нали? Даже по-якщо от това. Тук не се старах. Правих нещо Да, за тук 15 той не се е минути. старал много, но както виждате много добре се е получил, аз много го харесвам. За много отрицателно време го направи, едва за супер малко време, вижте какъв 15 хубав минути банер. направих. Да, вижте какъв хубав банер. И вие ще си изберете какво да е името, нали? Ще има скайп за връзка. Да, ще го напишем в И описанието. теглим победителите на поне 15, не, 20 записани, да кажем. Няма Няколко. 20 записани, теглим, да. 15-20 записани, ще изтеглим. Значи, за да се запишете, трябва да се абонирате за нас. Канала ни е чисто нов. Да, ако искате харесите, не е задължително. Не, харесайте, коментирайте запис, това е най-важно. Запис. Да. А, Наистина не е задължително да харесите. Аз да. Ако искате, харесайте. както искате, харесите. Ако ви харесва този банер, харесайте. И най-важното е да се абонирате, ние ще проверим и да напишете запис. Никакво има, само запис. И ние ще ви пишем налично, вие ще си дадете скайпа и така. И като си дадете скайпа, казвате какво да е името, нали, как да изглежда банера. Нали, Емо ще ви даде скайпа, Емин, защото той прави банерите, аз не струвам. И теглим на 15 записани, 15-20 записани, нали? И записвайте си и айде и чао. Чао, пичове.